Ако искате да подарите флорариум с калатея, имайте предвид, че се нарича молитвено растение, като за нов старт, вътрешен мир и благодарност, символ за уют и семейно щастие. Флорариумите ни с драцена символизират любов, обич, късмет. Тези растения абсорбират негативната енергия и са абсолютно подходящи за всеки нов дом. А какво ще кажете за този слънчев флорариум? Отново са живо растение. Цвете на щастието. Традездакция, така я наричат. Смята се, че поддържа жизнеността на обитателите си, улавя лошите мисли и емоции. Знаете ли, че акцентираме не само върху флорариумите за стена? Изработваме и теракошници за плод, уникални по своята същност за всеки един повод. Всички растения в тях са живи. Addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. It's true. There's no... Всеки един усмихнат момент предлагаме на вашето внимание нашите капки. Капка уважение, капка респект, капка щастие. Знаете ли, че букетите са изключително прелестни, но траят точно 3 дена. Нашите капки са вечни. Намерете ни!